Хемофилус инфлуенце тип Б. Преди появата на ваксината срещу хемофилус инфлуенце тип Б, това е основният причинител на бактериален менингит при деца на възраст под 5 години. През 80-те години на 20-я век инфекцията се развива при едно от 200 деца в посочената възрастова група. При едно от всеки 4 заразени деца се развива трайно мозъчно увреждане, а едно от 20 деца загива от инфекцията. Хемофилус инфлуенце тип Б се предава по въздушно-капков път при кашляне, кихане и дишане. След навлизане в организма, бактерият може да причини менингит, пневмония, възпаление на гърлото, артрит и други. Възможни последици са също глухота, епилепсия и умствена недостатъчност.